Добър вечер, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКА. Аз съм Стоян Иванов. Върнах се отново на екрана. Колегите го изписаха, не са забравили как се казвам. А денът е понеделник, 17 юни 2019 година. Свети Дух. Честит празник. Честит празник на всички. Свети Дух. Знаете ли, ще ви каже този празник какво още значение има, освен чисто така верското, православното, мой гост. А мой гост е доцент доктор Спас Ташев от Института за изследване на населението и човека към Българската академия на науките. Здравейте, господин Ташев. Здравейте. Човек, който много активно се занимава с темата за българите, българските общности в чужбина. Особено, що се отнася до те наречените традиционни общности. Разбирай, български общности, които по една или друга причина останаха зад границите на територията на днешната република България. Та, с него, всъщност, днес, на днешния ден, ще си поговорим за странната българска политика към българските общности в чужбина. Защо е странна, ще разберем от госта. А пък той сега ще ни каже защо Свети Дух е важен празник. Ами, празникът наистина е важен, особено в миналото, тъй като дълго време след 44-та година е било наложено забвение. А съжаление виждаме, че нещата, които са добре забравени, трудно се и се вдъхва нов живот. Още в края на 20-те години Свети Дух е обявен за ден на падналите за свободата на Македония. И от тогава до 34-та година най-вече, но и до 44-та година се отбелязва с необходимата тържественост на територията на България. След 9 септември празникът е забранен. След 89-та година бяха направени така плахи опити за неговото възкръсване, за възкръсване най-вече на идеите, за които тези хора са се борили. Но стигаме до това, което вие обърнахте внимание за странната държавна политика към българските общности зад граница. Макар че ако трябва да съм обективен, все пак аз съзирам известна еволюция. Ако докато няколко години можеше да говорим дори за липса или за липса на желание за провеждане на стройна политика към българите в чужбина, поне през последните няколко месеца декларативно такова желание имаме, което за мен си е крачка напред в развитието на нашата държавна политика. Разбира се, това не е достатъчно условие за тя да бъде успешна. Очевидно е, че трябва да извървим още един много дълъг път, за да бъдем адекватни на времето, в което живеем и в реалностите, с които сме заобиколени на Балканите. А те са доста сложни. Дано да си дават сметка нашите държавници пред какви предизвикателства сме изправени. Иначе, ако все пак следваме злободневието на днешния ден, днес фактически гръмна една поредна новина за пореден арест на квет. Този път става въпрос. Картинка от лапа. Ако не ги показвам ви сайта на монитор, но мога да ви покажа и всякакви други сайтове. Става въпрос за кмета на община Костенец. Костенец, знаете, една община близо до София. Радостин Радев, който според вестник монитор и не само, ето господин Радев, е едно от знаковите лица на БСП. Тоест, този кмет е от БСП. За разлика от предишния, който беше арестуван на един от районите на Пловдив. По-предишния, който също беше представител на ГЕРБ. И така, поредният арест, това става днес. А вчера, както знаете, имаше един много странен конгрес. Той конгрес е перманентен на Българската социалистическа партия. Но много странна ситуация, в която лидерът на партията си беше подал оставка и след това на самото това събиране на конгреса изведнъж се оказа, че за да спаси партията, родината, Европа, човечеството, Вселената и така нататък, не си е подал оставка госпожа Нинова. След като се разбра това нещо, така, иначе доста набралата инерция вътрешно партийна опозиция, чието представители шестваха
около седмица преди това по много телевизионни екрани и по страниците на много сайтове и вестници, не обелиха нито дума. Когато се разбра, че госпожа Нинова, всъщност, тя си е подала оставката, но не си е подала оставката. Поупразни се залата на Конгреса. Господин Жаблянов чете там един доклад за анализа на изборите, които БСП успя и този път драматично да изгуби, въпреки че до последно цяла плеяда социолози твърдяха, че са наравно с ГЕРБ, даже ги и водят. Загубата е с близо 7%. Така или иначе, госпожа Нинова остава начало на БСП. Предстоят и местни избори, там ще се развият много интересно нещата. А междувременно продължават арестите на лица, които, особено от местната власт, но не само, са разследвани за корупция. И в тази връзка ми е много интересно да разбера какво Бога ме стана с шефа, с председателя на КПКОНПИ. Това е Комисията за противодействие на корупцията и отнемане на законното имущество. Пламен Георгиев, знаете. Срещу който бяха излезли обвинения, че има тераса. Да, бе, тераса има. И това се яви някакъв гигантски проблем. Тръгна разследване срещу него, поръчен включително главния прокурор Цацаров, да установят той защо има тая тераса. Впоследствие се оказа, че апартаментът е купен така, както е с терасата и с настройките на тая тераса от предишния собственик, който пък е строител на сградата. Но тъй или иначе, вие разбрахте ли какво стана до този момент? Върна ли се Георгиев на работа? Намериха ли му някакви нарушения? Примерно, че няма произход на средствата, с които е купил жилището. Това са над 200 хиляди лева бяха. Там забравих точно сума, но бяха някъде от порядъка на 230-40 хиляди лева. Тоест, има ли ги тези пари, ако ги има, откъде, заем има ли, какъв заем е включил, нищо. Мълчание. Пълно мълчание. Да видим какво ще се случи с комисията, но арестите продължават. И като заговорихме за арести, ай сега ще направим един кръг и ще се върнем на темата ни. Абе, какво стана с разследването в Държавната агенция за българите в чужбина? Знаете, председателя Петър Халампиев беше арестуван в края на миналата година. Късната есен на миналата година с обвинения, че фактически той и негови подчинени са взимали пари от чужди граждани, евентуално, вероятно, с български произход, за да не съдействат за издаване на български документи за самоличност. Сега тук аз трябва веднага да вметна нещо, което господин Ташев го знае много по-добре от мен, защото той пък е бил и заместник-председател в миналото на същата тази държавна агенция за българите в чужбина. В миналото говорим, да не го объркате, че е нещо в тази сегашна ситуация, забъркам. Агенцията не издава български документи. Тя издава обаче нещо, което е като документ беше много важно, защото е документ за български произход. На базата на какво законодателство, какви правила, може би ще поговорим, ако не остане време, защото и там нещата са така структурирани, направени, определени или неопределени, че наистина създават гигантски възможности за нередности, корупция, моткане и какви ли не още глупости. И безобразие. Тъй не, че човека беше арестуван, неодавна съда отказа, той поиска да го пусне под гаранция, съда, доколкото разбрах, отказва. Т.е. има някакви доказателства събрани срещу него, но пък аз не разбрах до този момент дали е внесено обвинение. А пък мина бая време. И докато всичко това продължава, в някаква странна ситуация, странна безтъгловност се оказаха точно действите, политиките не спрямо някои от българските общности в чужбина. Едни от най-засегнатите в това отношение са, сега ще кажете, българите от Македония. Ами, като че ли не. Като че ли тези, за които от толкова фанфари преди, не знам, стана ли година и половина, обявихме, че благодарение на, и това е вярно, работа на български учени, работа на български общественици, на български политици, включително, да кажем хубава дума и за политиците, Албания официално призна наличието на българско национално малцинство на своя територия.
И това наистина беше много голям пробив. Първо самите хора там се организираха, събраха, доколкото знам, помогнаха и български организации, български политици, хора от България, включително и хора от Агенцията за българите в чужбина, участваха в това, но те за кратко време събраха над 3500 подписа. 5000 подписа. Накрая станаха 5000. Благодаря, че, да, благодаря, че ме коригирате, защото аз изпълням данни, които в предаванията, докато ги събирах, още преди да признаят, изнасям. Те или иначе, постижението е голямо, защото представете си картинката, да ви показвам ли, карта ли няма. Ще се представите лесно. От тази страна на граница, не тази, колеги, моля ви се, не го показвайте това. Друго имам предвид. От тази страна на граница, от изток, от на република, та, която сега се нарича Северна Македония, живеят българи. По средата българи няма, само македонци имало. И изведнъж от другата страна на границата, от западната, по цялата граница, българи. Много тежък удар по каузата на коминтерновския. Да, аз подготвих една карта, етническа карта на района на Корча. Ако може от вашия екип да я пусне. А, тази карта наистина вече да я покажем. Господин Ташев да коментира за какво става дума. Това е албанска етническа карта на района на Корча. Правена е след края на Първата световна война на базата на данни от преброяването, което е направило френската администрация. Това преброяване в зеления цвят, всичкото население, което е отразено на картата, са етнически българи, официално обявени като такива и от самите албанци. Така че от тази гледна точка, албанците в миналото са признавали безспорният български характер на съседното население, което е на изток от Корча. В това число и две села, които са днес почти квартали на този град, Дреново и Бобощица. Тази карта за първи път се показа по българска медия, тъй като тя беше неизвестна за нашите учени. Аз я намерих съвсем случайно в едно албанско издание. Какво е важното в момента да кажа? Албания призна българското малцинство на своя територия преди почти две години. Но Република Македония развива изключително активна пропагандна дейност в тази насока. Навярно, знаете, в Албания предстоят общински избори. Избори за местна власт. А това, което зрителите виждат в момента, пък е карта на самата Албания. Това, което ви обясних. Ето това, където е Албания. Да, българското... тя се намира на запад от Република Македония, от Северна Македония и на запад и от Косово и Северна Гърция. Тук, на изток, е България. И ето тук, където в червено, тези райони, които са в червено, са районите, в които живеят български общности, българи християни и българи мюсюлмани. Те даже мюсюлманите в редица райони са много повече. Но хората са си българи и така и се самоопределят, което е интересно. Както виждате, започваме от Косово. Да, това е района на Кукъс. Кукъс, точно. Ако трябва да кажа нещо интересно, което така не е известно в България, по време на Първата световна война Албания е разделена на няколко окупационни зони, основно на три: австро-унгарска, френска и италианска. Централна Албания и Северна Албания е под австро-унгарско административно управление и през 1918 година и Австро-Унгария, и Франция провеждат преброяване на населението. Преброяването, което прави Австро-Унгария, е много интересно, с оглед на това, че са запазени и попълнените анкетни карти на всички жители. На тази база може да се направят много сериозни изводи за етнодемографските процеси, които са протичали през този период. Съхраняват се в Австрийската академия на науките. Но нещо, което е много важно, населението на гора попада в тази област. Там живеят само българи мюсюлмани. И австро-унгарското преброяване отчита именно наличието на около 7000 българи в района на гора. Сред тези 7000 българи има парадоксални случаи. 10 души са декларирали, че са мюсюлмани, които могат да четат и да пишат по-български. Представете си, училищата в Отоманската империя са били екзархийски. В тях са се обучавали само българи християни. И в същото време, сред това море, нали, от българи християни, и когато мюсюлманите, една голяма част от тях са се турчели, 10 души мюсюлмани декларират не само, че са българи, но че могат да четат и да пишат по-български. Това са хора, които сами са се обучавали, което е завидна форма на демонстриран български патриотизъм през онези смутни времена. Интересно е френското преброяване. То е в доста по-ограничен регион,
но откриват 2000 човека, които живеят само в района на Корча. Селата в Мала Преспа всички са отразени като живеещи, като населени с българи. Ето това е района на Корча, покажете го, колеги. Това е по-общата карта, а пък от апаратната след това ще ви покажат вече и оригиналната карта, която доцент Ташев тук донесе. Това е района, това е Корча, това е Битоля, Охрид, Струга, Костур, Кастория, да. Воден, не, това е Флорина, Воден е деса по-натам. Така не, както и да е. Това е Охридското езеро, голямото Преспанско, малкото Преспанско езеро. Ето този район тук с червеното, района на Корча, източно от Корча, заедно с Поградец, където и до ден днешен, въпреки всичките тези превратности, въпреки не десетилетна, ами столетна вече откъснатост от българските общности, хиляди и хиляди хора продължават да се самоопределят като българи. Аз бях до тук с определението и да продължим коментара по картата. Ами там езикът не само в къщи, в домовете, но и езикът на улицата е български, езикът в училищата е български. Децата първо проговарят на български и след това, когато започнат да посещават училище, тогава научават албански. Но като стана въпрос за особеностите в нашата политика към това население, трябва да кажа, че той е подложен на много силен натиск от страна на Република Македония. Например, на тези местни избори, които се провеждат в Албания тази година, имаше една силна кандидатура от пробългарската партия в този район, която можеше да бъде с реални шансове да бъде избрана за кмет на този район, населен с българи. По личното настояване на македонският премиер Зоран Заев, който се обърна към албанският премиер, той е настоявал българският кандидат да бъде отстранен, за да не може да спечели на тези избори. Аз съм изненадан, че на фона на такъв дипломатически натиск от страна на Македония върху Албания, ние все още говорим и не сме предприели необходимите противодействия, за да успеем да елиминираме до голяма степен тази македонистка пропаганда. Нещо повече, на време на самите предизборни митинги, които се провеждаха там, Зоран Заев си позволи да изпрати официално писмо, което беше прочетено от албанските власти. И в това писмо премиерът на Република Македония говори за македонци в Мала Преспа и в Албания. Мисля, че българската дипломация трябва много сериозно да анализира тези процеси, защото самият акт на признаване на българското малцинство преди две години сам по себе си не е достатъчен, тъй като през 2021 година предстои преброяване населението в цяла Европа, това число и в Албания. И ние тогава за първи път ще добием реална представа колко лица се самоопределят като българи. В тези условия на силна македонска пропаганда, в същото време изключително пасивна българска политика, в това число и издаване на официални документи на хора, които кандидатстват за българско гражданство, че няма достатъчно доказателства за безспорен български произход, мисля, че може да претърпят крах нашите планове за изява на българско самосъзнание там, поради което е необходимо спешен анализ и предприемане на действия за стабилизиране на българският елемент в Албания. Мисля, че въпросът е много сериозен. В миналото Македония или Югославия постигала успехи в тази насока на базата на паритет. Колкото и да е странно, малка Албания се е борила албанците в бивша Югославия да постигнат права и на тази основа е предоставила реципрочно права на едно малко македонско малцинство от около 2000 човека. В същото време лицата с български произход на територията на Албания са над 50 000, т.е. над 50 000 души говорят български. А всъщност децата с български произход са много повече. Тепърва ще разберем според преброяването, което предстои, колко от тях имат запазено. Ще разберем, ако те се самоопределят като българи. Най-вече, ако ние провеждаме умела политика, България е член на Европейският съюз и Македония и Албания са държави, които декларират, че желаят да имат членство в Европейският съюз. Те трябва да извървят своят път към Европа, да покрият определени критерии. И мисля, че ние сме в силната позиция и ако имаме една умела политика, можем да постигнем необходимите резултати. Имаме всички механизми за такова въздействие. Да не говоря, че
имаме български евродепутати, които са на доста високи нива. Андрей Ковачев. Андрей Ковачев много активно работи там. Да. В интерес на той в момента демонстрира доста висока активност, така че... В интерес на истината и политици тук в България съдействаха. Ангажиран беше дори и премиера. Аз си изпълня тези неща. Да. Имаше даже някакви нелепи скандали. Някакъв се обади от името на учените и каза, че политици си приписали заслугата, пък тя била на учените. Това нямаше да се обади, нямаше нищо общо с цялата тази история. Но тя е поредна партизанщина, така глупава българска. Въпросът е, че вие хубаво сега с дипломатичен език казвате, нали, как имаме шансове и прочее. Само, че това, което написахте и което прочетох, тук в вестник Труд, аз го прочетох, вие го писахте в вашия фейсбук профил, е нещо, което е изключително тревожно. И на мене ми обърна внимание, това беше един от поводите да ви поканя, защото тази информация аз имам и от други източници. Това, което вие сте написали. А какво сте написали? Време у нас лявата ръка да знае какво прави. Дясната, разнобой в българската политика и порочна практика, засягаща българите в Албания. Под заглавието продължават да валят отказите за предоставяне на гражданство. И без значение кое е правителство на власт, няколко години вече част от българските общности, а и общността у нас е разтревожена от едно необяснимо явление. На лица, родени в историческото българско землище, обявяващи се за българи, държавната ни администрация с писмено изразен мотив, че липса ли доказателства за безспорен български произход, отказва да им предостави българско гражданство. Може би най-потърпеш с народниците в Албания и Косово, при които отказите, като някакво печално утвърдило се правило, са най-масови. Сега, прочетох, позволя се да прочета началото на вашата статия, защото аз пак ви казвам, аз имам тази информация и от други източници. Не крия, поддържам някакви контакти с българи от Македония, с българи и от Албания. Хората ми пишат. И ми дават примери. Конкретни примери с конкретни лица. И даже, защото обикновено отказват на мюсюлмани, нали, защото те по-имената им. Християни бе християни. Ма името му някакви си назвучало българско, поради което не знам си кой си чиновник. Казвам и не може. А селото, откъдето е изцяло българско, то го има в всички архиви, османски, екзархийски, че там няма кьоров, не албанец, не турчин, не какъвто. То е изцяло българско. Фамилията му е българска, във фамилията му е дейци от ВМРО. Защото тогава не е имало граница, не е там така. Дейци от екзархията е прочее. Но тя му казват, ти тук е някакси. Нали? Ми какво да кажа, в тези села имало български училища към екзархията. Говорим за християнските райони на Мала Преспа. Имало е войводи към ВМРО, най-известният е Илия Дигалов. А, така, да. ВМРО след 19-та година си има свои представители в Корчанският регион, откъдето се организират дейността както в Вардарска Македония, така и в Беломорска Македония. Парадоксално е, че именно на тези хора ние издаваме официален документ, че тези хора нямат безспорен български происход, което е абсурдно. Да се върне, всички преброявания отчитат 100% на българско население. Никога там не е регистрирано заселване на други лица. Самият так за раждане е достатъчно основание, след като едно лице е родено в тези села, че е с безспорен български происход. И ние казваме, не, вие не сте българи. Ето е тази пак карта на района на Корча. Да, вижда се Преспанското езеро, всичките села, които са там по югозападния бряг, те са на територията на Албания, всички са населени с българи. Говоримият език е български. Тези хора, майчният им език е български. Само това е достатъчно основание на нашата администрация, на базата на говоримият или майчният език, да удостовери техният български происход. Не знам защо това нещо не се прави. Откровен въпрос. Според вас, коя е по-вероятната причина? Някакво политическо такова... политически подтекст, контекст, в някакъв чужд интерес да провалят идеята за утвърждаване, т.е. тези хора се знаят, че са българи, но създаване тази възможност, сега, когато Албания вече официално го призна, или пък чиновническо безхаберие, съчетано с страх. Страх, защото знаете какви бяха основните обвинения. Сега аз не коментирам ареста. Какви причини има за него, какви доказателства ще разберем в съда.
Но знаете какви бяха обвиненията? Те продават паспорти на шиптари. Да. Шиптари, бе. Той, те същите, дето са били войводите заедно в ВМРО. На шиптари и на косовари особено. А, и на косовари, да. Особено когато се има Загора, предвид, да, нали, българите мюсюлмани. Ами, какво да кажа? За Косово, по принцип, почти 100% получават откази. Няма точна статистика за кандидатите от Албания, но може би след Косово при тях са най-масови отказите. Съда, че не са българи, на базата на променената именна система. Тук също има един голям парадокс. В началото на демократичните промени, когато лица от български произход кандидатстваха за получаване на българско гражданство, те имаха възможност да възстановят в българските си документи, които получават, своите автентични български имена. Не знам в чия мъдра глава се роди идеята, че възстановявайки българското си име, но имайки чуж паспорт с друго име, така сме създавали двойна самоличност, поради което може отдадени лица да се укрият от закона. Ами нищо не пречи в документите, в които имаме чипирана информация, която може би не е видима, но на базата на този електронен чип, който е вграден, да се съдържа тези данни, да се слагат имената по паспорта или по документа на... по чуждия документ. Тоест, българинът от чужбина да възстанови своето българско име, една неправда, тъй като във всички страни около нас са провеждани така наречените възродителни процеси, като на, българите, като на българите са сменени имената. Не е патент на БКП. Разбира се, мисля, че България бе последната от балканските държави, която проведе Гърция подобна политика. Гърция масло го е правила. Сърбия, Югославия масло го е правила. А те не случайно там всичките на нов почти не са останали да завършват хора в Македония. Нали? Така. И в наши дни ние отнехме възможността на тези унеправдани и смачкани хора да възстановят българските си имена. И сега казваме, ами те нямат български имена. Ами как и за това няма да видим българско гражданство. Получава се един омагиосен кръг, но като, нали, поставяте въпроса за причините, мисля, че най-вече първо недоразбиране, един остатък от националният нихилизъм, който се е утвърдил по времето на комунизма, но има силни рецидиви в последвалият период, не ми се иска да допускам, че има хора, които умишлено провеждат политика на отричане на българската принадлежност на това население. Ама в същото време продължават да валят искания за получаване на българско гражданство на хора, които са даже не второ, но трето поколение изселници в Република Турция. Това са от те наречените български турци и така нататък, само че хора, които са изселвали по изселнически спогодби на времето, доброволно, които се чувстват турци, които те даже вече не теми, родителите им не са раждани в България, те български не знаят и връзката им с България е нулева. Създава се един прецедент, който трябва да го кажем пред зрителите. И това се толерира, защото те могат да докажат документ за български произход. Лицата, ето, прадядо ми е роден в... Нали? Според тълкованието на Върховният административен съд, предимство има месторождението пред етническият произход. И независимо, че тези български граждани са се декларирали от турски произход и са се изселили по силата на изселническа спогодба от България в Турция и по силата на тази спогодба са загубили българското си гражданство, българският съд казва, тези лица са загубили гражданството си, но те са лица с български произход, имат всички права на лица с български произход и могат да кандидатстват отново за получаване на българско гражданство, както българите от Македония, Албания, Сърбия, Бесарабия и така нататък. Се оказва, че даже не е както, защото ние на българите от Македония, Албания и така нататък. Понеже документи, документи нямат, в същото време всеки от тях идва в България, в нашите архиви се намират документи, че техните предци са раждани в България, което за съда е достатъчно основание да бъде с български произход. Аз не отричам тази логика. Но в същото време тези хора са се изселили в Турция на базата на деклариран турски произход. Се получава един парадокс. Имаме едни привилегировани български граждани, които по някаква презумпция имат два произхода, български и турски, и непривилегировани български граждани, които всички ние останалите, които сме само с български произход. Това е един абсурд, който трябва да бъде решен от нашата правна система. Според мен всичките български граждани, без значение от техният етнически произход, които са си само български граждани, те наистина са с български произход.
Но в мига, когато български гражданин стане чуж гражданин на основание на деклариран чуж произход, той трябва да губи правото на български произход. Това трябва да бъде законодателно решено, за да решим веднъж завинаги този сложен проблем, който ни остана в наследство от миналото. А какво правим наистина с тези случаи, за които и вие говорите и доказвате, включително и не само с тази карта, и с много други документи, че става въпрос за села, от които произхождат тези хора. Той е доказано, че произхождат там. Села, в които от вековелието се вика имало само българи. И хора, които са се чувствали българи. И продължават да се чувстват българи. И ние им казваме, не бе, няма да ви дарем идвайки насам, български произход. Донесох още един документ, който ще помоля да бъде показан. Това е го, колеги, един списък, който е подготвен от албанската, от секретната служба на албанското МВР през 1935 година. Това са списък на селата, наречени българофони, в двете префектури Дебър и Корча. По този списък описани са броя на къщите, които обитават, дали са, от каква религия са българи християни, българи мюсюлмани, общият брой, някъде към 12 000 души, 35-та година, само в тези две префектури са лица, които говорят български. Дебър, това е на север от Огърското езеро и в това число, Корча на юг. Една голяма част от тях са мюсюлмани. Да, да, да. Съвсем случайно се получих копия от този документ, тъй като нашата администрация, притискайки хората да представят някакъв документ, а те нямат такъв, някой се сетил да потърси в албанските държавен архив и намериха данни от тази секретна справка на Министерството на вътрешните работи на Албания през... От която излиза, че там е имало само българи, обаче. През 35-та година. И, и на базата на тази справка въпросното лице кандидатстваше за българско гражданство, но искам да кажа, че всички села, че всички жители, които са раждани в тези села, могат да се ползват този документ, тъй като той се отнася за всички. Там няма други, освен говорещи български език. Това е големият парадокс. Австро-Унгария, Франция, дори Гърция е правила приборяване, тъй като Мала Преспа до 24-та година е била на гръцка територия. Са отразени като българи, Албания ги признава за българи, ние не ги признаваме. Хората в Албания питат, кога най-сетне България ще ни признае нас, българите в Албания. До тук стигаме в техните тързания. Трябва да кажа, че има голяма обида от отношението на България към тях. Част по-скоро от политиката наистина трябва да се промени. Ако не искаме да загубим това население. Зорлем ще ги запишем тези хора, македонци. Ама Зорлем, те толкова са се опазили толкова време на цялата тая пропаганда. Мачкане първо сърбо-югославска, след това югославска, нали знаете, това са толкова десетилетия, опазили са се, Зорлем ще ги запишем сега, македонци. Просто аз не знам, ако и това стане, този път някой ще трябва да поеме отговорността, ама не с вината. Не само с мезета, както другаря Филип Боков казваше, а защото БКП така и не си пое вината, нито с мезета, нито без мезета, за това, че извърши едно от най-гнусните национални предателства в българската история. Цялостното преименуване, ще не кажа, какво преименуване? С побоища, затвори, включително и убийства, насилствено каране на хората от Пиринска Македония се запишат македонци. Защото в момента коминтерна се Съветския съюз, разбираш ли, и Тито, с активното участие на българските комунисти, създават нова македонска нация. Да. И до ден днешен не са се извинили, само не са се извинили, други работи не са направили, но това да го оставим. Днешната власт, бе, нали, чакайте, извинявайте. Ама аз не съм някакъв партиен активист, но все пак принадлежа към Обединени патриоти, не ФСБ по-конкретно, част от властта сме, пак ВМРО, нали, и така нататък. Сега не искам да се заяждам с никого, но в управлението има хора, които се наричат вътрешна македонска революционна организация и ние ще оставим тези хора, те така в ръцете на да ги подкупват и да ги притискат. Понеже вие повдигнате въпроса, аз да кажа, че няма цензура тук. Че съм всъщност един от възстановителите на ВМРО в България след 1989 година. Дълго време съм бил активен член. Започнах да се дистанцирам някъде преди 10 години, когато тази организация започна да се превръща в партия и се забеляза едно изоставане на основната кауза, битката, която води за Македония.
Аз не казвам, че една партия не трябва да има позиция по всички водещи въпроси, но все пак, когато се каже ВМРО, се разбира, че основната дейност на тази организация трябва да бъде постояването на идеята за Македония. Мотивите ви ги разбирам и ги уважавам. Нали? Сега други хора биха могли други мотиви да изнесат. Въпросът е в друго. Вие за себе си имате своите мотиви. Въпросът е, че е още по-странно и срамно, когато в управлението, и вие не случайно споменахте Андрей Ковачев, той беше един от най-активните. Андрей Ковачев е евродепутат не от някой други. От основната от управляваща партия ГЕРБ. Тогава Захариева съдейства, Борисов съдейства, това са министри и министър-председател от ГЕРБ. Е, добре, какво правим сега? Оставяме това политика на ниво правителство ли е? Или сме оставили някакви чиновници на по-ниско ниво да се разиграват коли и да правят каквото си искат? Големият проблем пред България е, че ние нямаме концепция, нямаме стратегия. Общо взето, вече констатираме, че воля за провеждане на политика към българските общности, най-вече към историческите български общности, има. Ако анализираме промените в изказа на външният министър Екатерина Захариева през последните 2-3 години, ще видим огромна еволюция в нейната позиция. Факт. Аз лично много пъти съм критикувал външният министър Захариева през последните няколко месеца. От моята уста мога да има, да кажа само адмирации за позицията, която взема. Абе, трябваше да е малко по... не толкова твърда, по-скоро ясна и то предварително, а не следварително. Но да, промяна решително има. Изказах си моето мнение, нали не споря с вас. Факт е, че има промяна, да. Огромният проблем е, че тези хора нямаха предварителна подготовка. Мисля, всеки от тях се е формирал голяма степени в условията на комунизма, т.е. когато това са били теми табу. Така че ние не можем да очакваме всички хора да бъдат подготвени да имат позиции по македонският въпрос или по други важни балкански проблеми. Доктор Ташев, трябваше да ползват специалисти, не сте само вие, трябваше да ползват експертите, за да могат да отстояват по-правилно позицията. Каквото било, било. Ясно, че ние миналото няма да го върнем. Въпросът е от тук нататък да се опитаме да изградим една национална, надпартийна позиция, която да бъде прията с консенсус от всички партии, за да може дори при смяна на властта да знаем, че политиката, която е провеждана в тази национална сфера, ще бъде непроменена, т.е. само това може да бъде гаранция за нейният успех. И сега естествено ще продължим това, което го казахте, естествено ще продължим с една друга тема вече. Българо-македонските преговори, прословутата смесена комисия за образованието, историята и така нататък. Сега това, което казахте за обща национална позиция, аз тук ще си позволя да кажа нещо. Знаете, уважаеми зрители, че аз срещу ДПС избягам да казвам за ДПС добра дума. Не за друго, не защото там има много мюсюлмани или там определящи се като турци хора, защото това е организация, която още от време оно се превърна в корпорация с много мафиотски и много често прокарване на яростни антибългарски интереси. Но в конкретния случай и ДПС даже работеше за българската кауза. Не само евродепутатите. Говоря за българското малцинство в Албания. Аз не мога да разбера при това положение. БСП също. Нали, те не бяха от най-активните, но да, и те бяха. Нали, подкрепяха. Аз не мога да разбера. Управляващи, голямата управляваща партия, малки коалиционните партньори, опозицията на БСП, ДПС, всичките за. И накрая като резултат... Ами какво да ви кажа? Значи, или тояга трябва да играе там, или някой нещо си кой каже? Като говорим за ДПС, сещам се някъде 92-а или 3-та година, ДПС като млада формация, на един европейски форум се обсъждаха правата на така наречените помаци в Беломорието. И ДПС застъпи позиция, че за тях това население е българско, което говори майчин български език. И точно ДПС, хората, да. ДПС на европейско ниво, нали говорим за вече един доста отдавнашен период, отстоя българските интереси, така че мисля, че и други примери, ако се разровим, може да намерим. Ама това е куриозно наистина. Разбира се, че ние трябва да търсим консенсус между политическите сили по тези важни направления. Дори ако спечелим и ДПС за нашата национална кауза, аз мисля, че това може и да стане. Поне по определени теми, мисля, че могат да бъдат убедени да съдействат или поне да не пречат. Ами, по отношение на българите в Албания, сред които има и много мюсюлмани, по отношение на българите в Беломорието, които са изцяло мюсюлмани, видяхме, че... Да, бихме могли там, макар че там малко конфликт с Турция, но това е друга тема. Защото пък турците искат да си ги причислят към техните и така. Турция иска, но Лозанският договор предвижда обучение на майчин език, никъде не говори за турски език.
Всички европейски учени констатират, че майчиният език на това население не е турски. Но тук, може би, основната вина е пак пасивната българска позиция, която не съумява да активира този проблем. Значи, като говорихме в началото на разговор за Албания, в момента пиша книга на тема етнодемография на българите в Албания, като тя обхваща периода от 13-та до 2011 година, т.е. последното преброяване, което е провеждано там. Какво ми направи впечатление? Албания до 39-та година през повечето време от нейното съществуване има силно, било прогръцко лоби, било силно просръбско лоби, силно италианско влияние. Когато тези лобита завземат властта в Албания, те започват да провеждат своя политика. Тоест, логично би било тази политика да не бъде в интерес на албанският народ. Но колкото и да е странно, Албания се е примиряла с това влияние, но се е стремяла по край това влияние тя да отстоява своят национален интерес. На практика се получи така, че уж мощната Сърбия, която направи Ахмед Зогу крал на Албания, всъщност този крал накрая изигра Сърбия и въпреки, че не поставяше официално въпросът за независимо Косово или за правата на албанците в Косово, през 1941 година фашистка Албания, нека да използваме югославският термин, окупира Косово. Не съм чул някой в наши дни да каже албанските фашисти окупатори на Косово. За тях идването на албанската власт в Косово беше освобождение. А като говорим за комисията, толкова гнусни неща се приказваха тези дни против България. Това число и за българският фашистски окупатор, вчера, ако се не лъжа, беше годишнината от разстрела на така наречените ваташки деца. Случай аналогичен с ястребинчета, макар че ятаците от ваташа са подпомагали просръбски партизани и са при наказателната операция, провеждана от българската армия, те са загинали. В това число е премиерът Заев отдаде почет на загиналите против българският окупатор. Разбира се, ние се мълчим. И никой не повдигна въпроса, че през периода 1941-1944 година в Косово има албански комунисти, които симпатизират на югославските партизани. Окупиралата ги Албания провежда наказателни операции, това число и разстрелва албански комунисти и косовари, но никой не говори за албанският фашистски окупатор на Косово. Казват, как е възможно Гоце Делчев, който се е борил за независима Македония, да бъде български патриот? И аз им казвам, Ибрахим Рогова не се ли бореше за независимо Косово? Не стана ли президент на Косово? Но това не му пречи да бъде албански патриот. Просто имаме много аргументи, които не се използват в тези двустранни отношения, да не говоря, че самата концепция за българо-македонската комисия е сгрешена. Ние не можем въпроси, които са решени исторически, за които има ясни факти, ние да водим спори и дебати какви са. България в силната позиция трябваше да постъпи както постъпи Гърция. Нема Гърция дискутираше за това дали античното минало на Македония е наследство на сегашната република Македония или на Гърция. Гърция, че своята позиция наложи това мнение и македонската страна беше принудена да го приеме. Нещо повече, на всичките паметници сега, които са построени на антични герои, Гърция задължава, съгласно този договор, Македония да постави истинският надпис за тяхната културна етническа принадлежност, т.е. че те са гръцки. И виждаме, че на практика Гърция постигна един огромен успех. Тя успя да вкара елинистичната култура в Република Македония, дори с твърдено, че това е антично-македонска. И в наши дни тази елинистична култура ще получи своето истинско име. Какво Гърция би могла да желае повече? Дори по времето на Филип II, една голяма част от Вардарска Македония не е влизала в територията на македонската държава. Те са стигали до Пакистан, но примерно районите на Гостивар, Тетово, Дебър никога не са били част от Македония. Те до Пакистан са стигали по времето на Александър. Да, това говоря. Дори когато Александър е стигал до Индия, днешни Тетово, Гостивар, Дебър, Кичево не са били част от Македония. А този най-северо-западния край, да. И в същото време виждаме там антични македонци, което е такъв абсурд. България не трябваше да допуска да паднем на нивото на хората в Македония. Нека да водим дебати по тази тема. Аз предлагам да видим един репортаж от медиа от Република Северна Македония за това преди да избухнат последните скандали. Обаче последният скандал беше изключително арогантен и нагъл.
Защото доцент Ташев ви спомена, нали, там какви изказвания има някой и друг, и така, и как се използва един исторически случай с наистина убити непълнолетни включително, за да се обвинява цяла България, българите да се изкарват, нали, като така. Но по-неприятното беше нещо друго. На тази комисия, тъй като идеята беше да се стигне до някакво споразумение за общо празнуване на общи герои. И един от общи герои, тези общи герои е Георги Гоце, известен като Гоце Делчев. Не Делчевски, Делчев. Да кажа само. Изключителната арогантност беше в това, че те ни предложиха като дата да празнуваме, не дата, на която той е убит. То е малко нелепо за празник, но почита се, нали, герой и на дата, която е загинал. 2 юни Ботев, да кажем, много примери има. Не дата, на която е роден. Не. Не дата, в която, нали, приемало нещо важно от неговата дейност, неговата биография, защото Гоце Делчев е наистина втория Левски. Той е за българите, останали извън тогавашна автономна, защото автономна е била все още. България е наистина човека, който е с ранга на Левски преди това. Той е естествено продължение на дейността. Какво ни предложиха доцент Ташев да празнуваме? Предложиха ни датата, на която българските комунистически власти насилствено взеха костите, дените останки на Гоце Делчев и ги предадоха на югокомунистическите власти в тогавашната Югославска република Македония. Заедно с костите на националния герой Гоце Делчев предадоха целият архив на Македонския институт. Архива, който е събиран от хора десетилетия, който съдържаше безценни исторически доказателства. Го предадоха на Скопие. Сега, не тогава, не 46-та, сега, 2019-та година, тези ни предложиха да празнуваме общо заедно датата на това грандиозно, гнусно национално предателство. Аз след малко ще включа телефоните, ама се ще да ви пусна сега пак репортажа от тази медия. Картинка от лаптопа и звук, колеги, надявам се имаме. Македонско-българската комисия все още не найде решение за Гоце Делчев и по-новата история. Защото ние за средновековието не сме се разбрали напълно, ма криво-ляво някакси там нещата отиват къмто спогодяване. Те с половиността казват, че Самуил, той Самуил и другите там, те са май от българската царска династия и да, свързани са с България, ама тя тогава България е била многонационална държава, вярно, че е била то нации нямало, но с много народности вътре. По това време България, нали, владела големи територии от днешна Сърбия, на юг в на запад днешна Албания, на юг в днешна Гърция, а на север по-рано почти цяла днешна Румъния и половината днешна Унгария, така че да, в този период първото българско царство, да. Но докато за средновековието някак се, нали, с Гоце Делчев някакси не могат да го изпуснат, защото останат ли без Гоце Делчев, цялата македонистка теория рухва. И репортажът, който ви обещах. Видео. За Гоце Делчев и по новата история. Ко-председателите на комисията Драги Георгиев и Ангел Димитров заедно со своите тимови во овие два дена успеале да ги состават и препораките за предисторијата и антиката, кои ќе бидат испратени до двете влади. Овие препораки се однесуваат за учебниците по историја од петто оделение во бугарскиот и шесто оделение во македонскиот образовен систем. Се надеваме дека на средната средба која се планира во септември ќе успееме да ги усвоиме препораките и за средниот век во однос на спорните места во учебниците од пети клас во бугарскиот систем образовани шест одделенија во македонските учебници. Може да изглежда малку. Може би изгледа дека малку е завршена работата за праисторијата и антиката. Може да очекуваме и за средновековието да заврши наследната средба.
но најтешкото допрва доаѓа. Заедничкото празнување на Гоце Делчев и поновата историја. Денешниот ден во целост бил посветен на него, усогласени се одредени точки, но има и разединување на ставовите, велат Георгиев и Димитров. Мислам дека во овој момент не би можеле да дадеме конкретно околу што се согласуваме или има недоразбирања. Сметам дека моментот кој ќе постигнеме нели договор, ќе можеме да кажеме околу тоа кои се тие мести и проблеми околу кои не се слагаме или околу кои се согласивме за некои нели моменти од Гоце Делчев. Во навлегувањето на поновата историја, работите ќе станат посложени и потешки. Убеден сум дека има основа да се најде решение за Гоце Делчев, доколку се однесуваме одговорно. И така, забелязахте подхода на колегите от македонската медия, нали? Дневник. Едното мнение, другото мнение, постарали са се колегите да направят общо взето уравновесен репортаж. Не е с тези типичните, които бяха до него отдавна, злобни подмятания, подхвърляне и така нататък. Но надявам се, че покрай този път стремежа на колегите конкретно в този репортаж, конкретно в тази медия да бъдат обективни, сдържани, внимателни, добронамерени, както се казва. Забелязахте и основната теза, която веднага се сблъсква в двете страни и основната истина, която изкача, че най-тежкият проблем ще бъде за най-близкото минало. А защо за най-близкото минало? Ами защото е много простичко. А без фигура на Гоце Делчев и неговите саратници и други войводи и дейци от освободителното движение на останала все още Пробина, останала под Иго, географска област Македония и Тракия, без това увисва цялата антибългарска истерия за идентитет. Тя увисва, тя се разпада. А какво да кажем, когато всъщност самия Гоце Делчев писмено, със собствената ръка, в ръкопис, се нарича българин. Има го този документ, го има и се пази, и те го знаят. В Македония тези, които искат да го знаят, да разбира се. И при всичко това, при тези, нали, видяхте репортажа, уж говорят така, нали, единия, другия, със внимание, да, ние ще търсим така, издават с предложение датата, на която костите на Гоце Делчев са предадени от комунистите на Югославия. Срещу която той се е борил. Не той да е, всъщност ВМРО после наследниците Тодор Александров и така нататък. На Югославия. Заедно с архива. За тая провокация, която ни беше пясната през челото, кое е проба до къде можем да стигнем в отстъплението си, до каква степен сме станали безгръбначни или какво? Ми, според мен, до известен степен поне, тази провокация беше добре дошла. Мисля да си дадат представа нашите държавници на къде отиват нещата, тъй като и Зоран Заев, пък и чиновете на комисията, очевидно е, че могат да правят мили очи. Ако някой така следи внимателно изказванията на Зоран Заев, особено по време на срещите му с Бойко Борисов, той твърди, че България е най-големият приятел на Македония, че няма никакви проблеми хората в Македония се декларират българи, но в същото време ние не виждаме тези думи да имат материализиране в реалния живот в Република Македония. Българската общност там продължава да бъде маргинализирана. Аз познавам много хора, които имат българско самосъзнание, поне са живял все пак 4 години в Скопие. Хора, които са на високи или на средни постове в държавната администрация, те изпитват страх и никога не биха се декларирали като българи, въпреки че имат такова самосъзнание, защото знаят, че афишираното им като българи означава край на тяхното развитие и попадане в маргиналните общности. Тоест България все още не е предложила това средство за развитие на хората в Македония, което предлагаше България след освобождението. След освобождението България бе една просперираща държава, привлекателна на фона на изостаналата турска империя. Ние ясно трябва да осъзнаем, че ако искаме в Македония да има промени, и ние трябва да променим нашата държава, в това число и държавната администрация, и бюрокрацията, която е на лице тук. И тези хора, за които говорим в началото, които имат рецидиви на този национален нихилизъм, те трябва да бъдат лицето на страната, да подават ръка на хората в
Македония, на всички български общности, а не да ги отблъскваме. Как гледате на тази идея, която... Да, сега ВМРО е издигат, но тя не е нова идея и не им е хрумнала на тях. Има такава практика в много страни. Между другото, в интерес на истината от ВМРО се признава, че това, нали, не е тяхно оригинално изобретение, но пък подсещат сега, че има такава идея и смятат да предложат за карта на българи. Създаване на някаква карта, да, за българска такава... Да. Как да кажа, на основна принадлежност или нещо подобно, което да улесни тези хора да могат да идват по-лесно в България, да работят в България. Това не им дава право да пътуват по Европата, нали, сега, да, с български паспорт, но Полша има такава политика, Унгария има такава политика, Румъния има такава политика. Поправете ме, мисля, че още няколко страни. Значи първата държава, която въведе такава карта, беше Гърция. Гърция. Карта на лице от гръцки произход. Точно, да. След това гръцкият опит бе взимсан от Унгария, която започна активно да я използва. В наши дни, може би, най-добрият пример е Полша и оттам възникна това понятие карта поляка и ние взехме да казваме карта българина, а то няма как да е карта българина, а карта на българина, тъй като все пак полският език има падежи, като ние нямаме. Какво да кажа? Първо да кажа, че по принцип идеята е добра. Нали, нека да почне с доброто. Всяка форма на задълбочаване на контактите между България и нейните общности е похвална. Още повече има държави като Украина, които забраняват двойното гражданство. А, да, това, да, и също, от тази, да, гледна точка, да, е добре, когато хората изпитват страх да получат българско гражданство, да получат такава карта. Казвам, изпитват страх, тъй като все пак не е тайна, най-малкото от данните, които всяка година изнася администрацията на президента, колко лица са придобили българско гражданство, сред тях виждаме една огромна част българи от Украина. Т.е. хора, които формално нямат право да получат българско гражданство, но на практика го получават. Мисля, че до известна степен Украина е наясно с този процес, но си е затваряла очите. Къде е проблема? За тази хубава идея има един голям недостатък и този недостатък се дължи на предвижданата процедура към този момент. Придобиването на такава карта на българина да става с удостоверение за български произход от Държавната агенция за българите в чужбина. Пак е. Какво, значи, да кажеш за тази агенция? Много ни напредна времето. Имахме още много материали. Буквално след 2-3 минути трябва да приключваме. Добре де, няма ли начин да първо да опростим, а второ да избистрим, да изчистим тази процедура? Защото така, както беше направено, и вие го знаете много по-добре от мене, тя създава условия за корупция. И те са такива съм салашки условия за корупция, че просто няма и къде. Ами, работиш с едни посредници, бавиш защо на едните. Защо има корупция? Ами, при условие, че преписките чакат повече от една година, за да бъдат обработени и човек да получи това съветно удостоверение. Сега ще кажа нещо, което никога не съм го казвал. Аз като депутат си строших нервите и на външно министерство, и на тогавашната агенция да съдействам на хора, които имаха право, ама по всички документи. И ги бяха работали 3 години. И на мен ми трябваше една година, за да ги пробия. Аз накрая се оказам и признака, че са им искали парите. Нали, така, края на предаването да кажа, че миналата година беше направено едно също добро като замисъл изменение в закона за трудовата заетост на лица от български произход. Тоест лица от български произход могат да работят на територията на Република България, като работодателят само декларира сключения трудов договор. Какво се получи? За тази добра идея тя пропадна заради нашата бюрокрация, която пак насочи хората към Държавната агенция за българите в чужбина. Кой работодател ще чака една година лицето да получи удостоверение за български произход, за да може този договор, който той е сключил, да бъде вписан? Искате ли... Искам да ви дам пример. Да. Само преди 2 месеца 8 души работници от Новозагорско първо се опитаха през интернет сайта на Държавната агенция, хора, които работят в България, българи от Украина, поискаха да се регистрират в системата, за да могат да подадат заявление за получаване на въпросното заветно удостоверение. През интернет сайта не се получи. 3 дни дойдоха в София. Интернет сайта още не работи, да ви кажа, 3 дни пред Държавната агенция за българите в чужбина. Не успяха да влязат в контакт с администрацията, да се подадат документите и си заминаха не в Нова Загора, в Украина. Това е печалната действителност. Да кажем, чисто цифром и словом, за миналата година имаме 8 трудови договора, вписани в... По този клауза. Е, по тези времените за туризма... Ясно е, че трябва да променим нещата. Трябва да облекчим процедурата за издаване на тези удостоверения за български произход.
Аз смятам, че нищо не пречи държавната агенция и в сегашният си вариант да свърши работа. Ако се въведе една такса дори от 20 лева на обработка на заявления, тъй като в момента е безплатно, като твърдим, че ние така облегчаваме българите в чужбина. Напротив, спестявайки 20 лева, те дават десетки, да не кажа стотици пъти повече от 20 лева в цялата тази месомилачка сред българската администрация. Също една минимална такса от 20 лева Държавната агенция за българите в чужбина или която и да било друга държавна институция, която ще развива дейност в тази насока, дори ще може да наеме извън списъчен състав да направи приемни не само в София, но и в Благоевград, в Кюстендил, може би в Варна за бесарабските българи, т.е. да им облегчи реално тяхното пътуване и престой към България, докато се справят с тази бюрокрация и в рамките на един месец, както е законовият срок, да се издава въпросното удостоверение, защо не и по-рано на тези хора, които работят, тогава ние наистина ще имаме ефект от трудовата заетост на българите от чужбина. Те могат наистина да бъдат такъв резерв. И така, аз да благодарим на доцент доктор Спас Ташев за участието в това предаване, за интересната информация, която изнесеме. Тя както интересна, така и тъжна тази информация, защото разбрахте, че ние едновременно правяйки усилия, вече променяйки реално политиката си, позагъбвайки този нихилизъм, който го имаше до неотдавна, продължаваме да се бъткаме обаче в някакви такива батая, кълчища да се мотаем на бюрокрация, на нежелание да се свърши работа. Може би напродължаваш някак тук там национален нихилизъм или някакви чужди интереси тук там, защото и това го е вероятно. Но като цяло, основната пречка даже не са чуждите интереси, нежеланието на нашата администрация и недостатъчно ясната политическа визия, тази думичка ще употребя, много обичат, знаете, в тези евроатлантически, европейски, ГЕРБ и прочее. Визия за това, Бога ми, какво трябва да правим, как да го правим. Предлагам ви, ако искате специално за като идеи, какво може да се направи около тези документи, как да се опрости и в същото време да се намалят рязко възможности за корупцията, предлагам ви, доктор Ташев, да направим още едно предаване. Ще покана един-двама представители, някой може да е от Македония, друг от Бесарабия, да си кажат хората, и те, защото те са сблъсквали с... Добре би било зрителите да добият представа от пряко участие в този процес, през какво сито се минава, с какви невероятни бюрократични спънки трябва да бъдат преодолени, за да се получи един лист хартия, на който пише дадено лице е българин. Да, и то в случай, когато очевидно не само той е българин, ами родата му както там. Абе, много по-давно, отколкото повечето от нас си знаем родата. Е известно, че са българи, но ние документ не му даваме. Хартишката не му я даваме. Благодаря. Благодаря, уважаеми зрители, че ни гледахте. Ние ще продължим да следим темата. Да благодарим на доцент доктор Спас Ташев за участието в предаването. Останете с програмата на телевизия СКАТ. Следва, знаете, край Босфора, Любо Желев.